Намираме се на територията на фотоволтаичен парк край Велико Търново. Тук охранителна фирма Саламандър се грижи за сигурността на обекта. Клиентът се обърна към нас с нуждата от това да се защити фотоволтаичния парк от зачислителите за пожари. Имали сме пожар, който възникна във външния периметър на фирмата от земеделска дейност и докато реагираме, нали, включително пожарна и така нататък, имахме поражение от фотоволтаични модули сгорели. След задълбочено проучване на пазара, професионалистите от Саламандър избират технология, която не само осигурява оптимална охрана, но и предлага ефективна противопожарна защита. Камерата на Дахуа извършва две действия в едно. Охрана от външни набези и охрана от настъпващ пожар отвън. Камерите на Дахуа, общо 74 на брой, са разположени по периметъра на оградата на разстояние от 70 метра една от друга. Така границите на обекта с дължина над 6 км са ефективно защитени както от външни посегателства, така и от пожари. Ето как работи системата. При камерите на Дахуа ние имаме две изображения. Нормално цветно изображение и термоизображение. При нормалното цветно изображение ние получаваме функцията за охрана от външни набези, като ако имаме пресичане на очертания контур, той веднага се отцветява в червено и дава звуков сигнал. Ще направим сценировка за взлом, като колегата ще навлезе в охранявания сектор и ние ще видим как той се очертава в червено и отбелязва, че имаме нарушение. А сега ще направим демонстрация как се охранява обекта в случай на пожар. И ето, веднага ни показва на втори изход, че имаме аларма. Освен основните си функции, камерите осигуряват отлична видимост дори в условия на мъгла и през нощта. При настройката на тези многобройни камери, които са тук, получихме огромното съдействие от техническия съпорт на фирма Текра, които ни помогнаха да преодолеем това предизвикателство при настройването на камерите, за да реагират на пожар, тъй като това е доста нова функция. Крайният резултат е спокойствието на клиента. Или, казано по друг начин... Сигурност на квадрат се получава. Просто сме сигурни вече. Преди това да знаем човешки фактор, а сега имаме човешки фактор плюс автоматика, което е... Затова го наричам сигурност на квадрат.